Реколта 2012. Идеална. Следващата. Я виж тук какво има. Пило. Тук има оплодена майка в медовия корпус. Чакай. Изненада, две майки в един кош. Ето. Ще сложим мрежичката да станем като китаец. Така. И как бързо се качват. Хай! Така. Насажка към горе, тежко да ги носи. Опять ще го сменявам. Дай Боже да ни е тежко. Да. От някъде по някакъв начин се е появила оплодена майка горе. Или се объркала нещо, или... Зад кадър някакви странни звуци. Покажи помощник капитана. В кадър. Всеки лап. Това пило може да ни... Вършавенка. Булото ми има вентилационни отвори от всички страни. Ми влизат пчели в мрежичката. Обаче заклейват много яко, което може би е признак за люта зима. Гледай какво става. Мед. Хубав, зрял мед. Абе, вече ме попреминало това, къде викат мат-мат. Това е основно ливаден мед, има и липа в него. Абе, смес, коктейл. Снимай ги и другите кошерчета натам така, да се види пчелина. Влезнаха от всеки. Това са булги да ши да стоят. Айде, пчелите толкова много му обичат, че не може да съществуват без да Я че го спрем това да си работим. Да. После ако има нещо интересно от някой друг коша.